Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Гарис Мод ПДБР. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека ми на 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че днес в 16.00, а има шанс и дори по-рано да съм нажива във Facebook страницата ми, линк към която ще откриете най-горе в описанието. Ще започнем с Fortnite, където ще гоним Чемпион Лигата с господин Корка и след това предполагам до края на стрима ще играем ролплей. Разбира се, може да има и нещо друго, тъй като днес си е ден. Тъй като цяло ще правим каквото ми се прави поне днес. Така че не изпускайте да дойдете, а сега ви пожелавам приятно гледане. Така, първото нещо, което ще направим, ще отвориме кутийка. кутийка. Айде! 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 Ти си ги отвори. Айде! Та, ще Една uh... премиум точка. Имам 54 хиляди, си купа още. Приеми, че нямаш нищо. Не, Тос, не, събери за скъпа. Събери за скъпа кутия. За е, скъпата, така да е. Дейли. 500. Не, дейли. Не отваряй дейли. Отваряме. Не го пак. 35 премиум точки от на кутия. Yes. Лели, имаше мистер. Монстър е! Отворих мистери от котия за 500. Според тебе какво взех? 4000. 40 50, 50 000 точки. Магата ти, аз отварям за 500. 50 О! Не ми е окей, сега ще получа нещо по-хубаво. Е, 1000 точки получих от 500 на 1000, 500 отгоре. Няма да. лошо. Струваше си. Така. <същи> ще отворя да и от тези, които са уикли за 5000. Я да видим. Човек имах легендари скин, но го подминах. Така, отварям. Не айде. Не бъди глупак, Айде Ще си... Шисти... Два мистери са... айтема! Еми, загубих Бобре? 2500 точки. Зек 2500, така Бобре, че... Шо, ти си загубил ясно. Знаеш да рискувам се? Айде, айде, я ще отворя. Има, има някакъв... Ааа, uh, а... кри... Педо премига? Някакъв... Брат, какво става? Педо премига. О, не, просто е бъгнал май. Бъгнал ли е? Не знам. Не, има някаква раница, мисля, че тя го прави невидимо. Така да мига по-скоро. Монстър, нали знаеш, че играем? Да, знам, че играем. Кога ще се научат обаче в 2 този сървър да не пускат повече от едно педо? На да, тази карта трябва да е едно педо. Но има карти, където са за две педота. Така е, То да. Са, не са размерни карти, тези затова са пуснали просто на света, А, да, Този се опитва да чит, не съжалявам, няма да се получи. Между другото има супер много донатори. Поне пет спонсора но, видях. Мало. Време е, Васе. Какво, закигаш? Не, а. Опитах се да кихна, ама да не ми кажеш краставица врата, ама пак не успях. Мамка му. Еее. Тука горе, между Оф. другото, ако се качиш, а, мисля, че няма как да те хване педото. Аз не Твърде не са, е да щупено. Да Имаш един Къде си? Стори. Долу съм, въртя се. Текила! Блъсах се в невидимото! Ой, тата, та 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 тъй! Майка ти, бе. Ми така с хората с очила. Аз съм не, на един е, е въжен тук... мост, който не е съвсем въжен, но да. Тук има двама дебели умрели един до друг. Отчего Абе! че, ще че, чакай малко, чакай малко, той бяга от тук. Това е много прецакано обаче. Може да дойде оттам, там, може да дойде отдолу. Ето го отдолу. Тук мисля, че е доста сейф. А дали ще мога да вляза през прозореца, ако скоча отсам? Заслужава ли си да пробвам? О, ще паднах. Изтресох се. Дай на газ, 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 нагоре! Това прозрачното ма ми видя. Добре, не тръгна след мен. А! А! сега си бра лайката! Ей се, бра лайката! Тук няма къде да се измъкна! Ааа! Не! Не! Моля ти се! Моля ти се! Умри! Ще умра! Да умреш! Умри! Ще умра! Умри! Ще умра! Умри! Не! Айде да умри! Ще да умри! Хайде! Хайде! Не е честно! Честно! Не бива била задънена! Ай Ела на оранжевото горе. Тука съм, тука съм, тука съм. Здравей! Виждам ти гастичките. Ми да! Чакай, аз съм женско, това да забравих всичко Ще правим на много сим. Я кажи какъв цвят! Монстра, що си зака? Извинявай малко да се Този мен Има бутане. Умрях. Ей, да ти на трацете. Айде, най-накрая доживях. И не съм педал. Не ме пусна на тотално различно място, аз си нямам представа къде се намирам. Това е най-космическата карта на поезда. Не бой се, аз. Яйца, това са яйца на Годзили, брат. О, чая ще ги мътя. <laughs> Монстъра става кокошка. Яйца, яйца, яйца на чудесна Годзилка. Как мога да се кача тука? Влизам в тази малка с Гудзили, врата. Снасят, или... Не знам, ти ще кажеш, ти си фен на Годзила. Брат. Май яйца снасях. Брат, Ай... това е най... Оле, не, очите ми! Какво а, си говори ми! Това е някаква стая на иллюзиите тук, брат. Нали? Чакай, ти не си, къде бях? Ле, ле, ле. О, легло. А, телепортирах ти... се! Излязох как отвън, скочих на леглото! Отвън брат, съм! А, космическа стая! Оле, майко! Не знам, аз съм отвън, има някакви купчета! А! Умрях! Умря ли? А! Как умря, как умря, как умря? Паднах от леглото. Влез, влез. на е Влез напред. Ето го. Влез. Брат, то си лечиш и ще умреш. Влез. нямай, не, не, не. Оградено ли са с червени кулари? Няма да няма умреш, рот, бе! То те телепортира. Влез. А. Моля ти имам доверие, се. Има и ми, бе. Бягай, педо. <laughs> Базикам те. А, трябва да минеш а, по стълбите. Аз се фърлих от тука. А, мислях... а, ти... Исках да се кача на тия, дето светят, ама то реално падаш и Чакаш умираш. на Не можеш! Слезе! Браво! е пусна ни сте и пак не се пусна. Е. то път -то то, -то ще, то, -то ще, е ще го разиграва. Е то път ще го разиграва. Ще го разиграва, аз съм на някакви блокчета. А... Добре, има ли как да се кача? На отгоре, не. По-скоро падам само надолу. Аз съм при лътъфътъл. Ам... Аз съм е Ако падам тук, не, не умирам добре. Я да видя нещо. Не. Монстър ще умреш бързо-бързо, нали знаеш? Ма ли как да се кача на тези букви? Не си чупих стола. А... <сути> да. Успя да си стол да точно преди да го шивам силно. Чакай, ма, да не би да умря? Не бе? <сути> не ми се карай! Може да по това? О, мога. А! Точи, добре ли си? Добре си. Перото го няма, идвам те, на сам. Трябва да се, се направи някаква групировка и перото ги гони всички те. Всички са се стакнали на едно място да ги гони. Всички Шшш. са в момента на гигантското легло. Млъкни, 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 защото перото е това, тук. О, падна. Васе, ти не умираш ако не паднеш накрая. А, умря. Няма То Това просто имаш някакви забавени работи. Зад мен ли? Не. А, монстър е! Влизам в портала на времето! Аз, аз съм твой аз съм дух. Очите ми! Не знам какво има. Хело? Между другото, Hello? ако застанеш тук в моя очито... Луговчето... Я чакай е брат, в очите на тия, Бойц! Бойц! Здравей! Това е най-клипи окото по-ниско, а така. се, ти си пак по-нисък. А! Па и ти си женския. Ти си женската. Е, нищо! Ус. А, тук има някаква дирия, аз той сега да име. А... О, тук ще отидеш при... То всеки път е по-сърно, се, върди се, върди се, върди се. Виж окото, виж окото, виж, тук е ни върчи. Отвори тая врата при Арора. Бот? Виж ти върта тук. О! Молка. да, как... а дай те Това е извратено. А! И сега как да се макна от тук? Е, аз виж ми трупа, ето тук Не може да се Еми. Виж, а, така ти било писано. Това ми на Кино стая или не знам. А, пак съм в тази стая. Не, Абе, как да се разкарам? Стой са. Значи да, по сълзите, по сълзите на монстъра. А, искам да се возя е, на това. Ела! Ела! Стой де! То би да бе обърни обратно. Ох, да да, ама все пак. Чай да не ме сгази. Раз, два, три. Уи! Много добре, съвсем точно го нацели. Монстър, Хочу я ми наприк... да Uh, ма не това как бъгва обаче. Финиш лайн битчес. Заклещих са. А на мен ми е с... Въсе, На след мен с... ми е с ерор количката, нали знаеш? А, ти... Сега си бра лайката. Е, сега си бра лайката. На след може и да не караш като кола по пътя. Не! Умря. Не! Брат, не виждах! Как мога да се наврежа в тази кутия, наистина? Ами, не виждах на къде мога да изляза. Не, имам идея. Може би няма да се налага да излизаш, ако не влизаш. Ууау! А, ето къде е имало изход. Ясно, не съм го видял. А, а аз си? съм на и тук се хлъзга, между другото. А, някакво ужасно коледно меченце. Васева, сева се, ела на голямото легло. Чакай, ако знам как да стигна до там, ще е хубаво обаче. Ще намериш. Между другото, това е най квадратната и най-неудобната възглавница, която виждам. Чакай. Аз съм в чисто черния черния тунел. Значи си близо до. А, перото. Джимскиер! Брат, в черния тунел има Джимскиер. Затваряй е му вратата. А, бедата, За първи път идвам тук, монстъре. Това е някакъв. А, а... Аз докарах перото при всички. Майко Мила. Живи да, да, ли да да се изобщо? се да... Сигнам теб. What? Чакай. Hello. Брат! Българин? Не Имам Болгерин? чувство, че Hello. почти не се движа. Стая на иллюзиите. Гледайте земята, се едно не мърда. What a... А перото е за нас. Чакай, чакай, къде си в момента? А, на, на леглото съм. Е, ама да, перото ама идва. Там, видай, перото перото да, идва, да, перото да, идва, стой. Да, Викторе, Вакторе, Викторе, победи беше? Този Викторе, път ще Викторе. оцеля до край. Дали? Така, на лата фото съм. А, я съм на лата фото. Я искам да дойда, аз да бягам от това Така. така. Е, чок мърсен. Къде е? Чакай. Няма го. Монстър е, е всеки кой? момент, че изкочи там. За теб трябва да дойде всеки момент. Това Соника го помислих за... Така, е. Ето го! А, го за... Внимавай! А, оле, шо? Майко, бе, на косъм да ме пипне! Беги, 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 беги! Към нас а, бягам, се тръгва. Да а, по сълзите, по Моите са. А, зад нас! Стой! Ще го прескоча аз, наобратно. Не, не, не дойде след нас, бъде. Не, ти препоръчвам. Не дойде. Добре, стой! Идва някаква друга А, женщина. виж как се се качени горе, Тес! Как става това? Ето по тя ерори сигурно не знам. Какви ерори виждаш ти, бе, човек? Не знам. Отвътре някъде! Айде... Влизам вътре! Айде тук има сигурно нещо за качване. Влизам вътре! Стой! Абе, това да то да вътре има остълбички, бе, човек! А, монстре, тук що май паднах къде не мога да изляза. А, не, ето тук. По тия Браво, се умрял си по най тъпя начин. Еми, какво да направя? Не си видя, паникосах се. Аз отивам да се повоза на борча. Монстре, мога да кажа, че това тук, момиче, е по-сладко от теме. Аз съм най-сладкото момиче тук, е мухай. Ох, сърви ме носа. Аз съм сложива косичка, което направи най-секс. Е ли ти? Бате, аре, спривай! Не мога да се кача на това. Гледате ли монстъра как ще умреса? Няма да ме убие влака. Не, не, то няма да те убие влака, ама перото е сега ще изкочи се. 3... Нищо, аз ще... Две... Бау! Ако наистина не беше изкочил, ще да те убия. <laughs> Нещо ми се струва, че перото е някъде тук. Е... Това не го виждам аз. До кога ще се возиш? А, виж, мога да спра... За следващото колко ще... Да, ще да, трябва да, трябва. да, аз нали го спрях без да искам. Е, сега ще... Е, ще го спрем и няма да мръдне повече. А, как паднах, бе? Айде, е, успех сме Айде де, на къде? Мина сам. Айде идвам. Давай, влизай. Let's go! Това да това дебилото. Лавана сам, лавана сам. Къде ще изнаме? Е Чак, ме. Чакай ще изляза. Е а това е сцената с легото? Да, ами, айде да се качваме на легото. Айде на... Я чакай да виме насам, то няма нищо друго. Влизам, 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 влизам. Мога да се качим на възглавницата между другото. Аз бях на нея да изглежда ужасно. Дори формата на възглавница не се... А, тук има нещо. А, портал! У! Това ми изкара кълва. Къде си, бе? Флес! В едно жълто, зад, зад възглавницата! Едно жълто възглавницата, зад възглавницата. От дясната страна на възглавницата, а, като стълба. Виждам, виждам го, виждам. Виждам го спокойно. Жълто майка ми всеки път, като почна да снимам, идва. Виж, а, това ми изкара къла! Е, брат! Изкара ми я това чудо! Той изглежда е адски му гъщо. А, върнахме се в стаята с а, това. Чакай, чакай, тихо, тихо, че врати се отварят. Кой? Зак? Зак? Няма никой. Така. А дървета ли трябва да са? не знам, обаче няма качване на тях. 10 секунди! Добре. Ела в някой кой гол. Не искам да умирам. Последните 10 секунди. Покойно, няма как да ни убие. Е. Дори да го видим, пак ще може да му се измъкнем. Добре, а е, това какво е? И сега се трябва в него. Айде, GG, оцарахме. Браво. А, Браво. Намерихме точно в последния момент. Хелло. Вау. С тези нови мапове е наистина доста трудно да се свикне, но все някога ще бъдем готови и не на нас, а на перото ще му бъде трудно. Надявам се визора да ви е харесал, ако е така не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите да всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. ба и до следващия път!